На вашето внимание пълнени тиквички и по стечение на обстоятелството и един домат. Първо си разрязах една тиквичка на половина, след това издълбах вътрешността и с лъжица, посолих, напръсках с олио и сложих в аерфрайер да се зачерви за около 10 минути. Ако нямате аерфрайер, запечете на фурната за около 20 минути на 200 градуса. През това време си направих плънка от едно яйце, 2 супени лъжици cottage cheese, може да замените с извара или обикновено сирене, чесън, магданоз, копър, малко солчица, около 50 грама настърган кашкавал. И това беше моята плънка. Когато тиквичките се зачервиха, ги извадих и напълних с тази смес. Предпочетох да ги запека предварително, защото иначе ми стоят като варени. Или пък по някой път хрупкат, когато се сложат направо с плънката. Отгоре си поръсих с твърдо сирене, което разбира се не е задължително, ако не харесвате такова. Върнах тиквичките да се дозапекат за около още 5 минути. Ако печете във фурната, ще ви отнеме около 10 минути. Понеже ми остана малко от сместа, си издълбах един домат и напълних и него. Сложих го и него при тиквичките. И да ви кажа честно, и доматът ми допадна доста на вкус. Ето така изглеждат готовите тиквички. Домата го оставих за още малко, защото той по-късно влезе да се пече. И ето го и него.